Здравейте, хора! И днеска ще играем Roblox втора част и ще играем този път ето тази игра, където се едно на аквапарк наистина. Така че нека започваме! Вието ни хора в играта сме. Гледайте колко е забавно и готино. Най-първо ще отидем при тези парзалки, ето там. И ще ги разгледаме много добре, ще разгледаме всяка парзалка една по една. И така ще видим коя е най-добрата. И която е най-добрата, означава, че тя ще спечели в нашето видео. Хора, просто спрях музиката, защото ми се чувам екзостно. Така че, вижте колко е хубав този аквапарк. Ама ние първо ще се катим от най-леките парзалки до най-екстремните. Последният ни атракцион, който е най-бързия, ще бъде ето тази парзалка, центрофуга. Така че като за първи път мисля да се качим ей тук. Защото това е едва най-леката парзалка. Ей, вижте уния парзалки, ей там. Сега ще видите, това е цунами! Уху! Уху! Хора, това беше първата парзалка, така че ще тръгваме към втората. И сега ще пробваме ето тази шарената. Най-горните ще ги сложиме поне по средата. Ей те от черните и ей тази шарената ще са вторите парзалки. Така че нека първо се пуснем по ето тази парзалка. Ей, това беше готина парзалка. Ей, сега ще се пуснем и по ей тази. Така че първо нека се качим и ще тестваме после ей тези големите, които са най-нависоко. Така че нека сега тестваме ето тези парзалки. Warning. Стойте легнали докато се парзалите, защото може да си ступите главата. Добре? Вау! Абсолютно така же вау на това. Не може да е по-готино. И толкова бързо не знаех. Нека се качваме към следващите парзалки. И хора, сега ще тестваме ето тази парзалка. Така че нека влизаме. Това беше доста бързо. Не. Мисля, че ще се пърпя. Моля ви, не. Мале, това си беше бърза парзалка. И после ще ги оценяваме. И сега най-екстремното ще бъде накрая ето тази, защото е много екстремна.
Така че нека продължаваме нагоре към средата. После ще тестваме ето тази паразалка. Нека първо тестваме ето тази. И запускаме. Уоу! Да! Уоу! Това си беше готино. Това е абсолютно 10 от 10. Това прозрачното много ми хареса. Все едно летиш. И нямаше да бъде лошо, ако така просто беше това непрозрачно, а направо все едно летиш, няма стъкло и летиша и някои хора, които все едно ще паднат в басейна. Това ако го имаше в реалния живот, щяхте се очудя и щяхте се предзума на нея. Защото аз харесвам такива паразалки. И сега, ето тази тестваме. Айде. Айде бе. Айде, тръгваме. Мале, това беше супер яко. Уау! Това беше супер. Признавам си. Защото беше доста дълго. И второ, защото беше безопасно. И сега най-екстремната парзалка следва. Ето я. Хора, натискаме копчето на 3, 2, 1. Натискаме. О, не, влязох в центрофугата. Това си беше супер екстремно. Така че нека сега директваме. Хора, на първата парзалка бих и дал 3 от 10, защото не беше много готина. Кола баба. Ама тази, втората, която беше с завъртания доста, беше ми харесала и беше супер бърза и опасна, така че 5 ми стига. А пък третата тая, е най-готината, давам и 10 от 10. Тая с цунамито и давам, да кажем, 6 от 10. И на тая най-дългата бих и дал 10 от 10. И на последната, най-екстремната, и давам 3 от 10, защото не беше много екстремна. Така че това е моя рейтинг. Така че нека да преброим точките и да видим колко е спечелил този аквапарк. И паркът е спечелил, според мен, аз не смятам много добре, така че според мен 21 точки е спечелила тази паразал. Този аквапарк е спечелил толкова точки. Така че ако видеото ви е харесало, абонирайте се за канала, сложете лайк и коментирайте. Чао!